сега ще им до едно застрахователно дружество, където вярвам, че ще мога да помогна в застраховането на всички видове коли. Застраховането е доста голям проблем в Канада, там където идвам. Това може би една от причините, които даже аз вече нямам този голям ентусиазъм да работя в Канада, тъй като повечето три глоби нямаш право да... Никой не иска да те застрахова, без значение какви са глоби. Дори някой път, ако си забравил с застраховката вкъщи, те само търсят повод как да се заедат и да ти вдигнат премията. Здравейте, госпожо Денова. Здравейте, много ми е приятно. Добре, благодаря. Значи, уникалното във вашата фирма е, че всички сте красиви и жили. Благодаря. И вие мъгрите среди гиеве. Много благодаря. Колегите, които работят тук, са млади инженери, повечето. 80% от персонала, те са под 30 годишни. Предполагам, че като разберат, че сте бил тук, силно ще се обидят, че не съм ги предупредила, ама те биха направили шпалир долу, защото със сигурност ще проявят голям интерес, че такава личност ни посещава и че ще бъде наш клиент. Имайки спрят, че аз съм в сферата на рисковете, нали? Дори аз съм и, за мен би било много по-изгодно в България, да си карам как си искам, но това вече е въпрос на отговорност. Като моторист обаче и човек, който съм виждал, много добри мотористи, просто пред очите ми се загивали, то от най-елементарни грешки. Ще се радвам да работим с вас, партнираме за кампания как шофьор да бъдат да внимават към велосипедисти и мотористи. Това не е лесен процес, той е процес. Той ще трае време. Защото има наслагвания от миналото, от манталитета и поведението на клиентите, манталитета и поведението на служителите. Ние не можем да бъдем чиновник с ръкавели, нали, който стои зад едно гише и е заплаха за стоящия срещу него човек. Просто трябва да сме до него.